огромно зарежеш всичко. Би ли могъл да зарежеш всичко? Би ли могъл да зарежеш всичко? Стоп! Нямаме време. Би ли могъл да избереш едно нещо? Стоп! Ядосвам се. И да започнеш на чисто. Би ли могъл? Да избереш едно нещо? Да избереш едно нещо и да се бориш за него. Да избереш едно нещо и да се бориш за него цял живот. Това всъщност е щастие. Това е целият смисъл. Добре, айде събери се малко и почни от начало. Това е единството нещо, което придава смисъл на живота. И то, защото вярваш именно в него. Ти можеш ли да го направиш? Ти можеш ли да го направиш? Ти би ли могъл да го направиш? Не знам. А ти? Не. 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 Не! Не бих могла! Героинята, която си представям, не би могла да го направи! Не би могла. Тя притежава всичко, разбираш ли? Притежава. Да, тя прониква навсякъде всъщност. Страхува се да не пропусне нещо. Ти си героинята. Аз съм героинята. Той говори за себе си. Да. Приятно ли ти е в това? Че тя говори за всичко. Приятно ли е, защото това е обратното на мен? Може да натиснеш там. Айде пак от втория процес. Героинята, която си представим, не би могла. Тя всъщност притежава всичко. Тя погълва всичко. Не може да подмине нищо. Страхува се да не пропусне нещо. Обаче е оттъкчен и смазан. Добре, стоп. Не ти се тая. Героинята не би могла. Тя всъщност притежава всичко. Страхува се да изпусне всеки един момент, разбираш ли? Обаче изцедена. Това ли е финална филм? Да, това е. Не, всъщност това е началото. После той среща едно момиче при излога. Тя му дава глас да го излекува. Красива, млада. Древно. Дете, но вече жена. Истинска. Завършена. Очевидно е, че тя би могла да бъде негово спасение. Ще си облече на бяло. С дълго коса. Точно както си сега.